Университета за национално и световно стопанство, София, един от най-големите университети в България с 20 000 студента. И ние имаме и студенти от този регион в нашия университет. Поддържаме от близо 10 години отношения с Стопанската камара в Пирот, конференции, съвместни публикации. Ние сме идвали тук, те са идвали при нас. И сега, в крайна сметка, решихме да направим нов етап в нашето развитие с това споразумение, което току-що подписахме. И се надяваме и на нови проекти, и на нови студенти, и на възможности, които двете страни заедно могат да направят. Една от тях е създаването на индустриалната зона, индустриална зона или безмитна зона, където ние можем да покажем също съдействие. Тя ни беше представена... Димитровград Драгоман. Тя беше представена за първи път тук в Стопанската камара. Има проекти за трансгранично сътрудничество, но смятам, че и културните, и чисто човешките контакти между университетите, между общините, между бизнеса също са много важни за приятелското отношение между България и Сърбия. Имаме, да. Нашият университет е един от предпочитаните университети от такива студенти. Около 300 студента годишно имаме от диаспората, други студенти, които завършват при нас.